Здравейте хора! Добро утро от Майами. Да, нов ден в Майами. И днес е деня, в който ще се качвам на кораба. Часът 6:54, ама аз пак съм станал в 4 сутринта, защото нещо не ме свърцаше да спа. Пък аз по принцип, често казвам, да спа толкова много. А реално по... да знам, 4... да знам, по 6-7 часа макс. И се събуждам, плюс че обикновено се будя вечерта и с този джетлаг в момента цяло деня ми не е най-пълноценния. Отряждам много настрани. Възможност да не минаваме по улицата, понеже снощи отидах до квартала с донатите, но не можах да намеря в началото самото бейкъри, самото фактори, където ги правят. И го намерих вече на края на работния му ден. Реших днес сутринта да стана по-рано и да я свърша тази работа, да отида да се взема донато там. Между другото, снощи имаше Хелън парти в Майами. Това беше точно някъде до локацията с донатите. Реших да отида и да видя за какво става въпрос. Бях си взел тикет онлайн и отидах. Наредих се първо там, някакви бяха страшни опашки. Всички хора са с костюми, с супер парти настроение. Има хора от цял свят и всички са наредени на едни големи опашки и чакат да влязат в баровете. Те им казват блок партита. И реално, представете си, че има 10 бара там на две улички и се прави така наречения бар крол, т.е. отива се от бар на бар, изпие се и се прави парти. Интересното обаче беше, че аз се наредих първо на едната опашка, запознах с някакви хора между времето, от Барбадос, от някакви си други държави, които някакви американски територии, някъде в океана, някакви острови, както и да има хора от цял свят буквално. И редим се на опашката, нещо лафим се кой откъде какво правим. И на нашия ред да влизаме. Те обаче имаха едни зелени гривни. И се оказа, че аз нямам такава зелена гривна. А трябва да отида на друг бар, който е на майната си там и да си я взема оттам. Охраната ме спря, каза или трябва да платиш $90 сега тук на място, или да отидеш си вземеш гривна. И разделихме се с тези пичове, съответно с които се бях запознал тогава. И отидах до другия бар, за да си взема гривната. И като отидах до другия бар, се оказа, че билета ми е нещо невалиден, който си взех там през Eventbrite или каква беше платформата, мисля, че да. Не знам как така е невалиден, в смисъл такъв QR кода не можа да го прочете четеца им. И се оказа, че няма да мога да джоина партито. Всякакви откачалки си говорят сами около мен, няма проблеми. Но да, то и аз всъщност, ако някой не забележи камерата, ще че тази откачалка пък какво си говори сам. Но да, като цяло отидах, редих се, изгубих си около час и нещо, това може би да се редя по опашки. И без особена пайда от цялата работа реших просто се върнах обратно, защото нямаше как да се букне билет след евента, т.е. след като евента е почнал. И да, не ми се плащаха $90. Иначе, може би ще да е фън, не знам. Не съм снимал. Много е лесно да се запознаеш на такива места с нови хора, защото всеки като цяло е супер парти настроени, хич не му пука от нищо, основно млади хора със смисъл такъв, няма пенсионери. Всички са такива отворени, така че ако се пускате в Майами за Хелуин, може да си пробвате късмета, ама внимавайте откъде си взимате билети. Между другото, чух в България за някакви забрани, че имало да се празнува Хелуин в някакви общини и съм потресен от цялата ситуация. Просто клиентката ми изкара къл.
Мисъл, защо забраняваш? Мисъл, връщаме с колко години назад ли? Дали това е идеята на демократичното общество, всеки да си прави каквото иска и аз, примерно, ако празнувам Хелен и отида на Хелен парти, какъв е проблема за останалите? Смисъл, такъв като не ги кефи да не го празнуват. Мисъл, примерно, като не ядеш риба, ама не пречиш на тия, които я ядат. Нали, не забраняваш в ресторантите да се яде риба. Не знам. Като цяло положението в държавата е страшно малумно в последните години. Имаше един период, в който нещата бяха сравнително окей. Обаче така рязко ескалираха след... Не знам, поне за мен рязко ескалираха след... Примерно... След короната, може би... 2-3 години след короната беше окей и след това нещата рязко се влушиха и станаха малумни. Но, it is what it is. Да не обсъждаме държавата пред чужденците и както се казва, да не се излагаме пред чужденците тук. Представяш си, някой учи български, аз сега така соля държавата и правя лоша реклама на нашата страна. Да, за до тук. Да, насочвам се към донатите. Между другото, нещо само, което забравих да кажа, е, че въпреки, че това парти и тия донати са до бургерите, където ходим ден в малко по-скетчи квартала, по време на такива глобални евенти, като блок партията, Хелен блок партията и такива неща, е сравнително сейф да отидете там, понеже е пълно с полиция нон-стоп. Примерно на уличката, където беше, на уличките, където бяха партитата, имаше може би над 20 патрулки, което ви подсигурява до голяма степен сигурността. Но ако няма глобален евент, лично аз може би бих се замислил дали да отида там вечерта, понеже има страшно много зависими хора от някакви субстанции. Не се знае дали няма да ви оберат. Или не дай си Боже нещо по-лошо. Ако има глобални евенти, нещата са окей. Има ли полицейски коли, нещата са окей. Но ако сте сами на улицата и видите хора лежащи по улицата, защото тук ги има много особено, бъдете на штрек, внимателни, по възможност минете на другата улица, по възможност заобиколете. Между другото, току-що кокошка пресече улицата. Тук е пълно с улични кокошки. В България си имаме улични кучета, тук си имаме улични кокошки. Няколко разговора с местните тия дни научих една тънкост тук в Майами за това как да различим, когато сме в Майами даунтаун, дали влизаме в опасен квартал. Опасният квартал тук се води Уинвуд и буквално се разделя от безопасните квартали с един влаков прелез. Значи, видиш ли влаковия прелез, миниш ли от лявата му страна, като отиваш нагоре на север от Майами, миниш ли от лявата страна, значи отиваш в малко по-опасен район, където трябва да внимаваш, особено вечерта. Ако си от дясната страна, няма проблем. Сега ние, за да отидем до донатите, аз трябва да вляза в тая малко по-опасната зона, но само в покрайнините, което е окей. Плюс, че в момента си е през деня. И да, примерно бургерите от онзи ден и блок партито бяха в тази зона, Уинвуд, но пак в покрайнините. И да, както ви казах, когато има полиция, нещата са сейф. Ако няма полиция,
по-добре не минавайте, особено вечер. Сега ще ви покажа къде е влаковата линия. Става въпрос за това. Реално това разделя опасно от безопасно. Опасно, безопасно. Така че имайте го предвид. Та, пристигнахме пред Donut Factory-то. Това е. Салки Donut. Или Donuts. Нещо от сорта. Сега ще видим за какво става въпрос. Good, and you? Which one sells the best normally? Those 6. Here. Okay. Hi. I would like. You are giving the donuts also, or you are just on the checkout? Okay. So I would like one of this. Yeah, and one with Nutella crunch. Yeah. And maybe 2 of these, the black one. They come in sets. They come in set. Then skip it just. It will be. Yeah. Okay. Your name? Jake. Here you go, 1001. Do you need your receipt? No, that's fine. Thanks so much. My pleasure. Have a good day. Have a good day too. Bye. И дойдохме обратно в хотела и да видим сега тия донати дали стават за нещо. Чисто казвам, цената им беше сравнително добра в сравнение с сладоледите. При положение, че на места давах по $15 за сладолед, тук двата доната бяха за 10, което се беше, или 11, което се беше доста добре. И го представляват. Да видим сега дали си струват ходенето и парите. Ще започна се и то. Определено е някакъв различен. Не е типичната консистенция на донат. Един по-криспи е такъв на его отвътре. По-криспи е отвънка и вътре е някакво по-ронливо тестото. Не като на другите донати, което е странно. Но не е лошо. Не е нещо вау, определено. И сега това, голямата Берта. Голямата Берта си е стандартен донат с нутела. Не е лош. Често казвам, съм ял и по-готини донати, но като цяло в Майами по принцип няма много донат факторита. Поне аз докато обикалях не видях. Примерно няма и такива много вериги като Dunkin' Donuts, Krispy Kreme и така нататък. Може би затова тия донати имат толкова високи ревюта, понеже предполагам няма много избор. Ако искаш донат, трябва да отидеш там и ако не ти хареса, трябва да го направиш да ти хареса. Но определено не са нещо супер вау. В смисъл такъв, реално стандартен донат е едно от Dunkin' Donuts. Нищо по-специално. Може би и то, който е с криспито отвънка, може би е една идея по-различен, но не е нещо супер вау. Това е. След малко ще освобождавам хотела и ще ходя да си взема гимбъл от Best Buy. Ще го взимам от тук, защото не знам дали ми трябва гимбъл реално. И като го взема от тук, първо ще видя дали ще ми върши работа. Дали ще
дали ще ми е удобен. И евентуално, ако по случайност не е удобен, имам 14 дни право да го върна без да се обяснявам, което е супер удобно. Защото, примерно в България, ако тръгнеш да връщаш нещо, започват и ни веднага панаири, ама защо, как. Докато тук хората доста често даже си взимат някаква електроника, използват я примерно 14 дни и я връщат след това. Като не съм сигурен дали въобще ще ми върши работа и дали ще мога да работя с него лесно, не искам да се набутвам с пари супер много, които да затворя и да фърля някаква веша и така в нас и да си виси. Да, не са кой знае какви пари, гимбала струва около 300 лева, но все пак, в смисъл тук 300, там 300, тук 500 и накрая отиват 100 000. Не, няма да стана 100 000, но да, в смисъл разбирате на къде говоря, на къде бия. След малко ще освобождавам хотела и се отправям с всичките багажери към Best Buy. Да видим, би трябвало да има 3 останали гимбала. Надявам се да не ги изкупят, докато отида. Едва ли. И след това се запътваме към MSC World America. Да, до скоро. Do you have gimbals like Insta360? That'll be in the camera section. Thank you very much. Hey, sorry. Do you have Insta360 Follow 2 Pro gimbal? It's 360. No, not a gimbal. Okay. Everything would be for instance. Okay. We just have the sticks. Actually. Yeah, but no gimbals. Isn't this a gimbal? Yeah. Okay. This one? Yeah. I mean, it's more of a stabilizer than a gimbal. What's the difference, you know? This one just keeps it steady while you move it. And if you do it through the app, you can program it to look at you. So every time you move to track you. To follow you, yeah. And the real gimbals, what? Gimbals are more like that. They're for professional cameras. Yeah, you put your camera, like, have it angled here, and you can move it all sorts of ways, and it'll keep it steady. Okay. So that's what a gimbal. Well, yeah, that's what a gimbal is, and this is like a stabilizer. It's the same Okay. thing. And from your experience, does this thing work good with iPhones? I mean, like, does it really stable, makes a big difference in the image quality, or the iPhone stabilization is? Well, it definitely You makes know. things a lot more visually good because you can walk and talk, Okay. and do stuff, and it's all like stable. It keeps you in focus, like it tracks. It looks at you. You know what I mean? And you can program it through the phone as well. And this one, I mean, yeah, it's good. It really sharpens your video. Okay. It makes people think like, wow, he really put time into that. Because Okay. you can tell when you're like recording and you're walking, like moving and whatever. Like, the phone kind of it's good, but it still shakes. Okay. It's not the best. It's not perfect. You know? Okay. Can I test it, try it out, or it's not possible? I can't open this. Okay. And do you have a return policy if I'm not satisfied, for example? Yeah, you have 14 days. 2 Okay, weeks to yeah. return. Okay. Then can I buy one then? And yeah. Sure. Just, Okay. that's it. Jo. Okay, we can go. Tak, to jsme
круизното пристанище за порта. И да, може да се мине и пеш този път. Реално от спирката на... Може да хванеш обществен транспорт, можеш и пеш да си го минеш. Има си пешеходна пътечка и разстоянието от даунтаун Майами, там най-близката спирка, до тук, до круизното пристанище, около 30-40 минути, според зависи как да видиш. С моето темпо може и малко по-бързо, защото имам големи крачуни. Да. Аз лично предпочитам да си го извървя този път, защото достатъчно ще ям на кораба. Даже се засяка с едни пенсионери от Америка, които си ходят доста често на круизни кораби. Те казаха, ние че ходим пеш, защото ще ядем сумати дни по супер много калории. Трябва да изразходим енергията, да инвестираме в повече манджа, което си е много добра идея. Да, силно препоръчвам, ако имате възможност да вървите, да го направите, да не ви хваща мързела, защото имаше проучване, което казва, че хората, които правят повече крачки на ден, не крачки, хората, които правят повече крачки дневно, живеят по-дълго. Имаше даже статистика колко крачки, колко ти удължават живота. Не знам дали това са глупости или не, ама нема да ви навреди малко движение в крайна сметка. Специално сега времето не е много горещо, може би около 25-27 градуса, нещо от сорта. И така, ей ги круизните кораби. Тук, това е Carnival. Аверчета, пенсионерите ще ходят на Carnival Magic. Е тук. Докато аз се запътвам към MSC World America, ама това е бая по-натам. Тук са Carnival. Ако не се лъжа, това е Norwegian и след това още един на Carnival. А може и да не е Norwegian, между другото, това по средата. Да, няма да е Norwegian, може би е Holland America. Не знам като се приближаваш в вида, но да. Вижте за какво става въпрос. Това са всичките, които искат да се качват на Holland America. Вижте за какво пак. Надявам се на MSC World America да не е така. Това, което четах като коментари и като ревюта е, че там бординга става доста бързо. Подобна опашка беше на предния ми круиз, който беше с Коста Смералда. Но да, тук казва, че буквално става за 10 минути целия чек-ин. Тук слънцето яко напече и аз си мижам стабилно. По едно време викам, добре, аз ще си сложа тъмните очила, да ги разнасям откакто съм дошъл и нито един път не съм ги сложил. Даже ги доглася. Обаче, това от главата страда тялото. Някой път съм потресен от себе си. Още кораб. Тук е може би най-голямото круизно пристанище. Често казвам, не съм го проверял това, ама като се кача на кораба ще го ChatGPT-тна. ChatGPT-тна, да, нова дума. Но да, ще го проверява в ChatGPT-то. Но мисля, че това ще е най-голямото круизно пристанище, понеже вижте само колко кораби, тук има поне 7 кораба. И всичките много големи. Но да. Royal Caribbean също бяха тук, като пътувах. Не знам дали все още са тук, би трябвало, защото обикновено бординга започва след 12. Да, това е нещо, което да го знаете между другото. По принцип,
специално сега, не знам дали във всички круизни компании, но в MSC бординга, те ви асайнват бординг тайм. Хубаво е да го спазвате. Сега, може да дойдете по-рано, но не по-късно. Не рискувайте да дойдете по-късно, защото просто не се знае дали ще ви пуснат на кораб. Да не стане така, кораба да се тръгне и почивка йог. Обикновено след 12 часа може да се качите. Примерно на мен в момента ми асайнат бординг тайм за 3. Но понеже вчера, онзи ден доста обикалях в Майами и няма къде толкова да обикалям днес. Ходих сутринта рано за донати, реших просто да дойда и да се кача по-рано. След 12 часа няма проблеми, просто няма да ви е готова стаята. Ще отидете в бюфета, ще хапнете на спокойствие, тъкмо докато няма още толкова много хора, защото после става гъчканица. И през това време хората ще ви оправят стаята, ще отидете, ще се настаните като нормални хора и всичко ще е 6. Айде! Паркната нещо идва, надявам се не е проблем с кораба, на който ще се качвам. А между другото, ego, Icon of the Seas, това е един от най-новите кораби на Royal Caribbean. Те са много яка компания, круизна, много го хвалят. Не знам дали се вижда. Но там за соло травелъри не е много оферта, защото реално трябва да платиш двойно на... Ако си един човек в кабина, трябва да платиш не 2 пъти цената, а дори отгоре, понеже те казват, круизната компания печели пари основно от апселинг. Съответно ти като си сам няма да плати апселнем, затова трябва да платиш не 2 пъти, ами 2 пъти, 2.2 пъти примерно, за да покриеш и апселинга, който иначе бихме ти продали. Да, имат си някакви странни правила, но ако сте 2 човека, имат доста добри оферти, е цяло семейство. Цяло корабите им са доста модерни, доста по-готини от на повечето компании. Имат доста ентертеймент и да, доста атракции. Ето тук има по-добра гледка, реално към кораба. Where is the queue for boarding? Yes. World America or World America. just down at. Thank you very much. Hey, sorry, this is the queue for World America. Yes. Okay, thank you very much. Hi. A visa? Yeah. Yeah. I see it right here. Okay, can you stand on the blue circle for me?
You can go ahead right here. They can Yeah. check you in. Here, look in the camera. 1 second. Thank you. Thanks. Hi. Hi, how are you? Good, and you? Thank you. Have a nice day. Where you guys from? Bulgaria. So cool. Yeah, and you? Is your parents? No, I'm solo traveler. So is right. Yeah. What's your name? Zelensko. Janesco. Yeah, you can call me Jake. It's easier. Okay, okay. Nice to meet you. Okay, bye. Вижте, всичките хора пред мен са ми родители. Да, чувствам се млад. Реално съм младолик. Thank you. Pass, please. I will need a boarding pass or? Yes, you can. Aha, okay. Hi. Okay. Enjoy your holidays. Enjoy your vacation. Ready with your boarding pass. Send it to the stairway guide standing there.